Карабелев загуби топката. След това тя премина между краката му. Възможност за домакините. Сега шанс за Загленбе да открие резултата и какво спасяване на Марио Кирев. Толкова чист шанс за отбелязване на гол. Вижте още веднъж неориентираните действия на бранителите на Славия и изстрела на Шиштов Пьонтек, който бе отразен по прекрасен начин от Марио Кирев. Вижте още веднъж брилянтния рефлекс, който демонстрира. Центриране в наказателното поле, удар с глава, 1-0 за Загленбе. Да, ето го централният защитник на Загленбе. Видяхте как гостите забравиха напълно за неговото присъствие със самочувствие. Отново бълджийски. Центриране, изстрел с глава и ето го отговора на стигне до топката. Какво ще бъде продължението на тази атака? Няма достатъчно подкрепа Руснака от своите съотборници. Бълджийски, изстрел от дистанция. Чертанията на вратата, но като цяло изпълнил Вожняк. Още едно центриране, удар с глава и невероятен пропуск на Кшиштоф. Ето го момента, в който Кшиштоф Пьонтек бе оставен непокрит на близката града. Късмет за белите в тази ситуация. Ивал Димитров може да играе един на един. Преминава през Тодоровски и центрира. Странна траектория и можеше да се озове във вратата на Загленбе. Разбира се, игра на силни арменския Ширак. Лечи си на момента, че и Загленбе не разполага с много. Едно са в разгара на своите първенства. Вожняк. Тодоровски. Центриране на Вожняк. Стигна се до рикошет. Възможност за Загленбе 2-0. Отбележи. Ето още веднъж как се стигна до тази грешка в защитата на Славия. Имаха късмет домакините. Топката се отклони, може би от Стефан Велков. След което Сергеев не се ориентира достатъчно бързо. Много мощен, много плътен шут на Лукаш Пьонтек и 2-0 за Загленбе. Полският тим. Към далечната града е насочена топката. Там бе позволено да се играе с глава в последствие. Домбровски бе човек, който се разписа. Стана въпрос, че той е много опасен при такива статични положения. Първо Абутомар не попречи на Михаил Пападополос да играе с глава. След това грешка на Сергеев и от близко разстояние централния защитник на Загленбе, Мачей Домбровски, бележи за трети път във вратата на белите. И в защита с футболистите на Загленбе при такива статични положения. Сега контратака. Дали тук има засада? Да. Четвърто попадение със сигурност няма да има. Ето го и последния съдийски сигнал в днешната среща. Загленбе победи Славия с 3-0 и с общ резултат 3-1. Продължава в